Сега, отиваме към една друга тема, защото днес, освен че е 1 май, България отбелязва тържествено и 148 години от избухването на априлското въстание. Годишнината се отбелязва в няколко възрожденски града у нас, а именно Копривщица, Панагюрище, Клисура. В града на Боримечката, Клисура, годишнината ще бъде отбелязана с уникална възстановка на героичните събития, обещават организаторите на този грандиозен спектакъл, който ще възпроизведе историческите събития. Очаква се да участва стотици доброволци от цялата страна. Благой Бекриев е на място, за да ни разкаже повече. Здравей, Благо! Добро утро от бунтовна Клисура, градът на Боримечката. Клисура възстава втора, но изгаря първа в априлското въстание. Онези драматични събития от преди 148 години днес ще възпроизведат група родолюбиви българи. Здравейте! Кой момент от априлското въстание днес ще могат да видят хората, които ще дойдат тук в подбалканското градче? Момента на обявяване на въстанието и шестия ден от свободата на Клисурса. Това е когато Тусун без неговите ордени стъпват към Клисура. Тоест ще пресъздаваме 26 април, когато е най-славен и страшен ден за нашия град. За първи път в местността Зли дол пуква и черешовото топче. Така е. Изнесено от Иван Танков Козарев или така известния Боримечката. На тази злидолска позиция са разположени 15 чершови топчета, които досеват смут и страх в настъпващия башибозук. Колко дни Клисура се бори за свободата си? 6 дни. Това са 6 истински дни. Нещо повече, клисурци през тези 6 дни си честят с честито ни царство. Тоест, те са вярвали, че най-накрая свободата след 500 годишно робство ще възтържествува. Знамето, което днес отново ще се развее напред, най-напред в битката, кога е ушито? Знамето, което виждате в момента, е реплика на знамето от 1926 година. Точно тогава, по случай 50 годишнината от въстанието, е проведена мащабна възстановка. Ние разполагаме с фотография на оцелелия въстанник Обрейко Стоянов с знамето. По тази фотография сме се водили и сме направили точна реплика на знамето. До нас е регионалният председател на Дружество Традиции Николай Николов. Здравейте! Колко души ще участват днес в този зрелищен спектакъл? Очаква се той да бъде и най-мащабен. Ами към момента заявки за участие от цялата страна, включително и местните самодейци в Клисура, които ще се включат към възстановката, наближава 180 човека. Оръжието, което използвате, автентично ли е? Доскоро имахте и проблем с закона. Ами, оръжието е автентично в по-голямата си част. Мога да ви дам пример тук с една пушка. Това е Снайдер Спрингфилд. Произведена е от оръжените фабрики на Съединените щати. Тук може да се види годината 1868 година. Ще напомня, че това е годината, в която отчетите на Стефан Караджа и на Хаджи Димитър навлизат в България. Всички знаем каква историческа следа остават в нашата история. Тази пушка е произведена тогава, влязва е във въоръжение, действаща е, добре поддържана е и към момента се използва в историческите възстановки. Въпросът е, нужно ли е да се използва историческо оръжие в нашите исторически възстановки, вместо това оръжените производители да погледнат на нас като към целева група и както в Западна Европа да започнат да произвеждат реплики на такива оръжия, които да бъдат на уведомителен режим, подобно на газ-сигналното оръжие и да бъдат достъпни за хората, които проявяват интерес към историческите реконструкции, да могат да си ги закупят. Такива образци като тази заслужено да застанат зад витрините и да бъдат показвани по музеи и по изложения. Намираме се пред Параклиса Косница, тук в двора на църквата Свети Никола. Вие сте един от радетелите, които се грижат да възстановят този паметник, този исторически паметник. Кажете ни, какво ново тази година може да се види в него? И тук е мястото да уточним нещо, което малко се знае, че съхраняват костите на част от избитите клисурци. Да, тук се намира в Косницата костите на загиналите клисурци по време на въстанието. Опитваме се да поддържаме църквата от няколко години, изключително доброволни начала. Новото, което всяка година се опитваме да направим нещо ново по обновяването и очакваме 4 нови икони в алтарния ред, най-низко долу на старозаветна тематика, които ще бъдат доставени до няколко дни и всички желащи ще могат да посетят и да ги видят. Този спектакъл, който ще видим днес, как го определяте? Като жив урок по история, жив урок по родолюбие?
О, да, това е нагледен урок по история, тъй като аз пропуснах да кажа, но всеки, който взима участие в тази историческа възстановка, той просто съпреживява моментите от преди 148 години. Всъщност, това е кауза, която преди 148 години е обединила българите. Днес има ли такава кауза, която да ни направи единни? Днес не бих казал, че има такава кауза, но имаме примери, от които да се получим от миналото. За първи път ли се включвате във възстановката? Не, за пети път съм вече във възстановката. И удоволствие е да участвам във възстановката, така че чувство е невероятно. И... Кой момент е най-вълнуващия? Еми, най-вълнуващ, когато се разбива въстанието на центъра и биват изклани остатъците от четата, които са останали клисурци. Той е най-вълнуващият и първото топче, където гърми горе в Шайковица. Кажете ни на финала, в колко ще започне възстановката и колко души очаквате да я наблюдават? Началният час е 12 часа. Зрителите всяка година са много, трудно могат да се преброят, но очаквам няколко хиляди човека да наблюдават възстановката. Тук ли е вече и човекът, който ще се превъплати в ролята на Боримечката? Да, това е Димитър Рогачев, той е член на регионален клон Клисура и в момента се приготовлява. Тази година му е втора като участие в този персонаж и смятам, че се справи много добре и вие ще го видите. Колко тежи черешовото топче? Не сме го претеглили, но е доста тежко да бъде носено дори от здрав мъж. Добре, благодаря ви. Видяхте част от родолюбивите доброволци, които ще направят възстановка на събитията от април 1876 година. Това е преди 148 години, когато тук е избухнало априлското въстание. Благодарим ти, Благо, за тази информация. А ще гледаме и в новините отбелязването на тези 148 години от избухването на априлското въстание с тази възстановка в Клисура. Сега